Добър ден всички. На началото на седмицата искам да ви запознаете с няколко теми, свързани с дейността на общинска администрация в миналата седмица и предстоящи тук през идната седмица. Първата тема е свързана с резултатите от проверката, която миналата седмица направихме съвместно с колегите от ДАИ, от правото управление на полицията в Враца и колегите от инспектората в общината, свързан с установяването на нарушители на наредбата за таксиметровия превоз, на незаконни изпълнители на транспортна дейност в нашата община. Акция, която имаше за цел да осъществи последващ контрол на издадените разрешения за извършване на таксиметров превоз на пътници на територията на община Враца. Установиха се 8 акта, 8 нарушения, за които са санкционирани водачи на транспортни средства. Проверени са общо 56 моторни превозни средства и техните водачи. От тях са проверени 20 броя автобуси, извършващи специализиран превоз, като на 4 от тях са съставени актове. Инспектирани са и 36 таксиметрови автомобили, в които са съставени 4 акта. Съвместните акции между инспектората на община Враца, ДАИ и полицията ще продължат през цялата година. Няма да бъде конкретизирано кога ще се случват. От съображение се пак за оперативност и да не се предупреждават водачите за това, което ще се случва. Кампаниите ще бъдат няколко през годината, извънредни, в различни часове, както в града, така и в населените места на територията на общината. Така че всички нерегламентирани превозвачи и такива осъществяващи транспортна дейност, просто да имат предвид, че ангажиментът, който поехме миналата година, след приемането на размера на данъка за такситата в нашия град, ангажиментът, който поехме да се извърши такива периодични проверки, ще се случи през цялата година. Надявам се той да има превантивен и възпитателен характер и до голяма степен да намалим броя на нелегалните таксиметрови водачи, онези, които осъществяват нерегламентирана транспортна дейност с частни автомобили и също време с това да въведем справедливост по отношение на плащането на местния данък. Все пак хората, които са си направили труда и усилията да си платят данъка, да бъдат защитени от нерегламентирана и незаконна търговска дейност, от тези, които също не са си платили или се смятат, че няма да си плащат данъците и ще осъществяват транспортна дейност в територията на община Враца. Колегите от ДАИ искат да кажат няколко думи за акцията. Иван Мотбълов, се казвам началник на областен отдел на автомобилна администрация Враца. През изтеклата седмица съвместно с колегите и служителите от общинска администрация и районното управление на МВР извършихме проверка на по наредба 34 за извършване на таксиметров дейност и специализирана дейност на пътници на територията на град Враца. Като проверените 56 превозни средства, от тях 20 автобуса, извършване на специализиран превоз, бяха констатирани 4 нарушения, като бяха и съставени актове за административни нарушения и 36 превозвачи, извършващи таксиметров превоз, като 4 броя съставени актове са за безводач на лек таксиметров автомобил един. Другото превозно средство е спряно в движение за 6 месеца и има съставен акт, защото не е включено в удостоверението за регистрация за извършване на таксиметров превоз. И следващите два акта са за непопълнена редовна пътна книжка, които не са безразрешителни, но в крайна сметка горе-долу всички бяха предупредени, горе-долу и се знаеше за тези проверки, защото на там проверките ще продължат през цялата година, без да се упоменава никъде в медии и за осъществяването на контролната дейност и за нерегламентираните превози съвместно с районно управление на МВР имаме
координация и ще бъдат извършвани през цялата година. Първата акция беше предупредителна, следващите ще бъдат изненадващи, така че да въведем все пак контрол и справедливост към тези, които са изрядни като данъкоплатци и осъществяват транспортна дейност на територията на общината.